Хубаво е. Не пушете чулбило. Аз ще мра млад. Наистина в началото на стриминга. Еми... Началото като стримвах бях някакъв много насран. Положението, аутфит чек. Да, чувствам се като кифо. Чантичката. Апаратурата, ще фащаме трамвай, всичко мина, което може да фаща. 500 евро работа. Кой 5 евро, не ме 5 евро шина, бе. Тихо е, никой не знае. Абе, знае да е. Не съм комплексар. Най-много се притеснявам, ако снимам евента, дали YouTube ще ми каже, не, ти ще го дух, ще ти копи страйкнем клипа. То не го казва YouTube, казват го хората, които правят музиката. По принцип да. Защото YouTube не прави нищо, просто им подава сигнал на тях, виж, използвали са ви вашата музика. Искате ли да страйкнете? Окей, това не го знаех, чербачка. Мисля, че самия YouTube алгоритъм го прави това. Окей. И той има 3 варианта. Искате ли да му отнемем парите от клипа и да ви ги дадем на вас? Искате ли просто да му смъкнем клипа или искате да му изтрием клипа и да го страйкнем? Това е цялата процедура. Окей, това не го знаех. Окей, нещо много научавам. Тошко е умник, аз съм тъпя. Чао. Помече равното, нежно, какво беше, чакай. Не си измих очилата, масета. Аз не смех. Ще я си взел. Има точно на метрото на магазин. Ще си на пазара. И трябва да фаним единицата. Да не забравим да не фаним четвърката. Много повече вървяхме, между другото. Не, защото тук ако дойде трамвая или автобус, може да свичиш бързо по спирик, да не чакаш с товар. Това ти говоря. Е по-оферта. Човека е за малко в София и не е ходил достатъчно. Малко по-сериозно. Ти виж на по-сериозно. Тошко. Това има силата на видеоедитинга. По принцип, да. Що е точно ти какво беше казал? Но... Или Ники, или ти ще се напити. Принципно аз заложих на махи, че са откърти. Айде! Аз няма да консумирам, мен не ми се пи. В момента виждам егера. Охо. Мен ми се пие, ама не мога да... Опа! По принцип, още ми е рано, още е жега и няма да смея да пия. Ето Но точно да. тогава са пикат ти най-жега, бе. Да ми стане още по-топло, да Не почна да да се се пота. охладиш хубаво. Не. Ние в момента правим румчек, евентчек. Фактор. Не бе, евентчек бе. Венче, карта. Какво е това тук? Мерси много. Може да заповядате да пием по един коктейл и да Мерси. си награди. Добре. Се върнем после. Аре, Чакай се съберем поне всички. добре. Някой ще ми се порта ми го вземе само от ръката ми това. Thank you. После нямало безплатно нещо, гледай го ти. Окей. А теб, що не ти дадоха, бе? Две са при него, бе. Две ли са? Две са при него. Той взе и моето. И да, ще има разбивация. То ще е там малко трудно ще миеш. Нали си виждаш, че престрелвате се? Оп. Господ здраве от нас на здраве. Да се подкараме още от сега. Това е приятелно. Не ми става Да. гадно. Защото алкохола не се усеща. Усеща се алкохол. Човек. Много леко. Да. Ляче, много ме кефи. Всичко е точно. Положението, чакаме още нашите хора. Малко десен ми крак боли, но всичко е точно. Мисля, после това да се прибирам аз, като се напия. Сега се прибирам. Винаги има вариант. По принцип, да. Много да го прекараш с трезвителното, голяма работа. Какво толкова? Вече ме прави една промивка вече на това. На корема. Преди време.
Наляво. Чувствам се набава човек тук. Някакво... Много приятна миризма тук. Усеща се. Много се усеща. Чувствам се като Сякаш канала отдясно на нас. Не знам. Не. Предполагам само. Може би. Аз не знам, кажете вие. Може. I guess. Папка. Мерси. На колко става? На 2 двойки. На 21? То ще жив и здрав да си. Мислиш се за по-дърта, ма мерси. 2 четвърти на то. Къде да ти е? Достатъчно и да мога да нося в него. Ай ги отсреща, бе. Ги насреща. Това като си малко дете и дърсиш майка си в магазина, въртя горе-долу и същото. Да те забе на касата, човек. Това ми е било любимото, брат. На касата сме вече всичко маркирано и майка ти бяга някъде. Не, вие не сте сериозни с това. Вие не сте сериозни. Чакай. Чакай, ще го нахранят. Откъде го взехте това? Брат, между другото, таксиджията, човече. Таксиджията. Каране тук и вика. Аз, между другото, ходи ли се на забранена музика? Аз съм като... Нямам бело. Аз не, ама те да. Той, в подзад имаме едни плакати и ги взимаме тия. Викаме, човек. Да, браво. Това не е сериозно, човек. Брат, таксиджията ни ги даде, таксиджията. Каква тая инфлация, бе? Каква тая инфлация? Тук с опорите пресуе, трябва да ти измучат за тези пари, бе. Някаква много голяма инфлация това. Брат, таксиджията ми ги даде. Това е много як бандан. Това си яката. Много яка бандан. Ти какво стана? Какво си направил? Кога? А? Тук ли? Какво си направил? Нямам бело. Ще го уредим. Някой да ми намери, за да може да пише тук имам бело. Отдолу напишете 50 лева белото. 50 евро. Не, файн си иначе. Добре, Колко виж са? Искам да ви кажа нещо на всичките. За причина вечерта съм ви приготвил тя е Джак Какво ви е Спароу. настроението? Какво ви е настроението? Мазна и... Мазна съм днеска. Джуси ли пише на очи? Да, Джуси пише и той има проблем с Джуси. Джуси, брат, виж Джусито. Аз съм independent woman. За пръв път виждам Джак Спароу с чува на Джуси Кутюр. Така прекали. Ела така. Значи, приятели, аз искам да си ходя вече. Срам от тези двамата, с които дойдох, защото качват тези глупости върху главите си. Да. Да, приятели, днеска поработих. Чувствам се прекрасно, защото виждам Тошко. Много ми липсваше от вчера. Ехи. И така. Точно, други хора Там. На майка му путката. Той ще дойде по-късно, неговата приятелка ще дойде утре. Това сме за сега. Някъде обикаля още един бозайник. Не. Трябва да го намеря. Нормални пари ли са това? Принцип е голяма Аз инфлация. според мен това... Цялото нещо. Инфлацията в България вече е прекалено голяма. Трябва да... Това трябва да ти случва музика през хуя за тия пари. Наистина трябва да си направи лоботомия през главата, не знам. Ай, чай, косо. Колко иска кос? Ай, кос. За 50 евро. 50 евро. 50 евро е това. Взимахме интервю на нас. Да. И маняк искаше да ми снима аутфита. Познай защо. Познай защо. Снимаха ни. От аурата ни снимаха. И им питаха как ще оприличиш евента в някакво животно. Аз казах фламинго, човек, най-близкото ме до Лилаво. Някакво рандом цялото нещо. Не знам което е животно, ама сигурно не е чеченец. Аз не казах нищо. Питаха за кои диджей сме тук. Забравих всички. Ами не, ще кажа охрана, аз ще кажа и затова казах всичките. Мога да отговоря на този въпрос. Аз нямаше да отговоря, но се сетих за не Орхан Мурата, за Просто Махмудчо. много някакво спират. Може да вземем интервю. Добре. Не, те не спряха. Ти не се чуваш. Натисни върху екрана само.
И някакво взимат, има някакъв вика, дайте си аутфит. Викам, окей, брат, някакво приличаме на кошара, ама няма проблеми. Снимама, файн. Спряхме се, на Тошко в джоба има много кенсър снимки, вече са показани на камерата. Аз приличам като маняка, който ходил да чисти кюнеца на баба си на печката. И след това е излезнал с типа грим скандинавския с подутите очи. Чакай, това ги правите тук? Да, на Вивакома. На Вивакома. Трябваше да кажеш тук за Махмуд Нурхан, Орхан Мурат, да. Сега в момента няма нойс, хваща. Мисля, всичките Я, кажи нещо. нещо. Добре, хваща, зелено е. Трябваше да кажеш, тук сме за Махмуд, Орхан Мурат, Махмуд. Не ви виждам ръцете. Да, аз ще кажа това и това си викам за всичките. Чух, за кой стейдж сте се дошли най-много? Викам за Tower Station. Там ще си пръста панира. Трябваше да кажеш, тук съм за Орхан Мурат, такова да е Махмуд Орхан. Щеш да ги убиеш. Спечелихме ви ветрила, ако искате. Не, аз ще си купа. Аз си го спечелих за мен. Това е... Гледах, че към 12 диши, към 17 градуса, че няма да са нужни. Да, буквално смисъл, тук пада и сянка е много. Ама на мейн стейшън пече слънце. Не, връси снимки в газета. Иначе чантичката е перфектна, човек, поправи всичко. Фотоапарата? Забравих. Нека да не го. Аз не го взех, защото просто моята чантичка не ми позволява да взема. Аз имам пълнителя. Ей, двамата ли? Взехте си камери и не ги взехте. Няма нищо, аз си взех потник от Сенсея. Някакво намерих и за... Няма да искаш да утре. Сета, някакво... Не е толкова голем филм това. Я, виж, Братленка, що имаш дупка в гащите? Кой аз ли? Не той. Заявявам го от сега. Смят... Тази вечер кой ще Кой ще се напи, да. За тази Кой ще се вечер. отрежи? Кой ще се отрежи тази вечер според вас? Ставам рано, иначе... Ами аз мисля, че никой няма да се Някой да те напие. пита? Ако някой се напие, поздравиш това майка може ти. да ще е Да май. поздравиш майка ти от нас за рождения ден утре. Ще бъде здраво. И от Веско, и от Веско. Точно така. И от Ивчо, дето пак се настрав в колата. Не бе! Кала да е И жива и от здрава майката на майка. Ившудет пак се насрав в колата. Иначе утре и Алекс си мръз. Мама, бе! Нищо бе, Нали просто да е може жива да- и здрава. Утре! Да, утре. Това ти Честит да я да поздравиш от бъде нас този за ден. утре, като отидеш. Я кажете тук на учителя на мама, от това ще го къпиш и го покажеш. Чарада, мамо. чарада, лело, Майя. Лело Майя. Честит Хайде рожден сега ден. заедно всички чарада Лело Майя на 3. 1, 2, 3. Чарада, лело, Майя. Ти можеш да кажеш честит рожден ден, бе! Малко наложително. Рожден ден, Майя. Ей, Принципно... подарък с тебе. Ветрило, Финландия, перфектно за теб. Има ли лого, бе? Нито няма лого. Ей, мога да дойдеш, искаш да ме изпратиш където да изпратиш, да ме почте. Вземаме, ще И какво? Помощ, не ви познавам. Просто... Знаеш, какво трябваше да изпринтираме? Кое? Трябваше да изпринтираме, ако знаехме, че по-рано ще пушим такива плакати, да сложим долу Revolut QR код, за да ти пращат 50 евро. Това е добре. Маняци мога да го уреда на Viva.com. Не, между другото, виж, виж сега. Може ли да направиш Натискам стикер два за пъти, утре, братле, виж, да го виж. лепнем тук, бе. Натискам два пъти и ето ми го Револута. Тъй, че Гайс, DMS 50 евро, свирчока, знаете къде е. тук. Да. Това е човека. Аз имам 20% от 50-та. 20%! Аз колко взимам? Ей, то всеки иска! Аз се ми вземете каквото му Не, Аз си кенсълнах subscription, сега ми дръпнаха 10 лева за това, за битове за тебе. Сега в Twitch имам битове. Айде, Тошко! Тошко за мезе! Ще има за бело! Другия път няма с плакат, нямам бяло. Другия път имам бело. Имам битове! Как е настроението? Как е настроението? Как е? Един таксиджия ни ги даде. Един таксиджия. Просто буквално не сме с... Легит един таксиджия ни ги даде, не се възикаме. Добре, това ме разочарова, това може да се навия, ако се понапива. 50 евро, брат! 50 евро! Пак инфлацията! Те са по-непреди пресуят, трябва да ти измучат, бе, брат. Дева, брато, те трябва да живеят. По принцип, да, парното е скъпо. Трябва да се Парното е скъпо вече. Буквално е смисъл. Ей, крадем атеншъна! Ей, любимото ми! Опа. Ти тогава имаш пирсинги? От днеска? Болеше ли? Да. Знаеш кое е интересното? Направих
си ги сама. Стелбота, нали? Стелбота. Ай. Най-голямата мечта на всяко момиче. Стелбота. Кои? Настроението за сега е на 6. Има ли? Глаше. Има ли един нормален? След малко. Един нормален! Положението си! Ще пием ли, бе? Не са пили една глътка алкохол. Аз съм Вие пил. Не, ти тебе не е толкова кошар. Аз съм пиян съм. Това се нарича естествен допамин. Лъжа, не съм пил една глътка алкохол. Това се нарича естествен допамин. Точно така. Не употребявате наркотици, не пийте алкохол, заболявайте се. Просто това не е сериозно, брат. Това не е сериозно. Искам да застанеш тук. Искам да застанеш тук, Тоше. Моля ти се, тук. Тук. На мейн стейдж искам на бекграунд. Моля ти се. Моля ти се. Моля ти се. Просто положението. От тук, точно искам. Тук таман е никаква фото. Положението. Най-големия! Не беше лева, евро е! Достатъчно. Излозех се достатъчно. Айде. Снимай ли тук за това? Енигмата. На мейнстейджа да има бекграунд мейнстейджа. Енигмата. Аз съм на Айде. приятели. Може ли да се снимаме? Айде! Енигма фото. Който иска с телефона? Който иска с телефона? На който телефон няма значение на кой? Ето. Ще щакнеш ли нас снимка? Ники, чакай, брошко. Чакай, Ники, на конче ще бъй. Чакай. Бошко, дръза малко, Ники да ми скача на конче. А мен да ме фанят всички после лежаща на ръце. Ама, това да ще го държа сега. Прави си ръката надолу с него просто. Ще ми гледате малко докато. Какво стае? Положението, Ники тежи. Аз съм дебел. Маня, какво стае? Какво стае? Кое искаш микрофона? Аз съм на кон. На коня. Ти си на пони, бе, човек! На еднорог! Пони бой. Еднорог! I am a fucking pony boy. Айде, слизаме. Вика, усещаш ли му рога? Това е. Крейзи, между другото. Крейзи. А това е жена ми, много е сладка. Така, това е камерата на павката. Знам, папката ще го има това. Сета. Да ви ми със свят! Просто положението е толкова зле, че направо ми зави свят. Чувствам се като журналист. Чувствам се като на Витушка положението. Павка ти в момента си Жоро Игнатов. А аз се чувствам като човека с камерата. Да, в крайна смисъл. Да. Иначе има настроение. Това е яко, защото има настроение. Да. Настроението е на макс. Хора, ме боли путката, това Да. Там. Геци. Там имам. Чакай. Отиваме до коша за бутилка. Да, няма споменам при кой отиваме, но да. Знаеш за кой говоря. Точно така. Да, положението не ни пука. Това тази змия, брат. What the fuck, маняк? Какво стае? Моля да взема това тук. Не знам колко е логично. Не, айде. Дева. Айде си ходим. Какво стана? Нищо. Да, има леопардова змия на дървото там. Къде е? На дървото. Една мъхче като змия са го направили като лемур на дървото. Да, приятели, чакай, обърни се, да даме слънцето. Да, прекараме си супер. Аз мисля, че изкараме много яко. Да, буквален смисъл, цялото нещо очакваме атмосферата, настроението на 6 и тя почва да пуши, да. След аурата сме нови хора, обещано. Та ми е купена кутия от днеска, тя ще бъде изпушена днеска
И приключваме Преди 12 ще бъде изпушена. След аурата няма да си купувам цигари, тръст. Даже се е След аурата стартирането на сформация за един месец, дали ще мога да сваля корема. Колафим, бъдещи проекти. Бъдещи проекти, Да. какво идва в твоето бъдеще? Комерциални фотосесии, first person кадри, няма значение, то ще се види. Его тук е бъдеще. Бизнесът ми не е такъв. Аз съм законен човек. Всичко е Искам законно. бело, виж го този. Добре, разбрахме. То се е изцяло с бяло, бе. Ами да преснимка с нямам бело, бе. Чакай, яма при една снимка, защото... Яма при на махито снимка. На махито. На кой? На махито. Штрак. Махито, разцеп. Махито, джуджуцу кайсен или ко? Искате ли да ходим на мейн стейджа да минем покрай него? Що бягаме, бе? Що бягаме? Какво случи? Дай пием. О, ще пиеме? Окей. Шотове ли? Пите. Какво ще пиеме? Здравейте. Чао. Жадни сме били. За какво сме жадни? Ти водката видя, че Финландия ти влияе добре на корема в момента. Дай на Финландия. Коктейлчето ми влияе добре, не е. Окей, можеш коктейлчета да си поръчаш. Ники? Окей. Ясно на шот. И аз така. Още един. Аз ще взема. Трябва би, ето имам стики, трябва. Трябва би. Посяга! Тубе! Спокойно и аз я бия. Стана ми спокойно, оръжение. Падна ми коло кацата. Пишло балканско семейство. Ама, микро, аз може да. Какво каза? Типично балканско семейство. Защото какво? Защото какво половин час ви нема? Как не го очаквам? Благодаря. Това да го очаквах между другото, да. Така. Да, бе, нямам. Чакай. Чакаме папцата. Ау. Аз не я бия. Тя бия мен. Това е. Оригдай се на микрофона. Готови! Така! Ехо! Ники те вика. Земята вика коко. Готови ли сте? Няма иска. Айде, Вземи старта! го! Айде! Дет ми не штревари. Почти. Така. 3, 2, 1. Браво, проша ти, как се чувстваш? Егера един път просто. Това е. Ти как? Много хубаво, препоръчвам. Така. Ти вече можеш да говориш? Ще повърна. Кофти за тебе, бате. Така. Кой ще правим са? Чувствам се като Жоро Игнатов. Защо? Знаеш ли какво му липсва? Още егер. Какво му липсва? Още егер. Вземи си още егер. Няма да пия сам. Добре. Аз съм Ники и не пия. Нали? Аз не консумирам алкохол, аз само го гледам. Какво? Алкохол не консумирам аз. Само го усещам вътре в напцето си. Ние не злоупотребяваме с алкохол, ние го употребяваме. Да. Това е! Положението е next level. Не сме на ринга, махи, моля се. На ринга сме. Стига бе, attention seeker. Аз за това го крия с носа. Аз говоря, някой ми снимат само. Дай ми го. Дай ми го на мене. Дай ми го това, моля те. Дай ми това. Ти да си го дам. Добре, дай ми. Коста е 50 врака. Чакай. Ето, микрофониш къде ми? Коста е. Виж ми микрофона къде е. Къде слушаш? Това е. Няма един нормален положение. Да. Дали ще си намери той сирка, а той дали ще си намери бяло? Не знаем. Ще видим процес. Положението е забавно, next level,
Облиза ли? Облизах ли? Не, направих така да го анлокна. Не само, може само да го натиснеш отгоре, без да го налокаш, пак се показва екрана. Трябва да си преместя ръката. С нос бе! Добре. Айде, ходим към Main Station. Айде, оп. Ако искаш пи. Ако искаш вземи пи. Къде отиваме? Напред. Дай някой друг да снима, отстрани. Това е. Положението е много забавно. Детето беше тук. Да, осъзнах се и аз се осъзнах. И аз се осъзнах на... Положението е махи по-далече. Това е. Дигай го горе, бе. Положението е много забавно. Другите ни заебаха. Дай така ниско долу да не снима на бекстейдж. Много е добро положението. Аз не знам какво става, не знам какво се случва. Няма бяло, но има розово. Това е положението. Добре, достатъчно. Къде са другите? Не знам, мани заебаха. Брат, нас ни дичнаха. Не са ни приятни положения. Нас ни дичнаха. Току-що, нас ни изоставиха, брат. Да, положението днеска е стопа. Не бе, моля те са. Още не съм макал. Няма бяло, но има лилаво. Смяна. Айде! На мен ми ходи това. Мен ми ходи това принципно. Айде, ходим нататък. Положението... Да, окей, важи. Какво се иска? Минавам само за малко съм. Микрофона в ръката ми, що говориш на камерата? Свикнал съм така. Минавам за малко. Не съм за тук, аз съм за малко. Стига бе! Чакай, малки деца. Стига бе! Така се чувствам като японска принцеса. Стига бе! Няма стига! Ай, малко почивка, връщаме се след малко. Това е. Много добро. Аз се чувствам като Жоро Игнатов в момента. Как се чувстваш? Уникално, феноменално. Какво трябва да кажа? Кой дойде да видиш? Мама. Как? Идваме да видим Орхан Мурат, чух, че ще пее. Махмуд... и аз за Орхан Мурат, ама май е Махмуд Орхан. Пребах се. Така, време е за приключения. Значи, ако намерим трите опашки, ние вече намерихме едната, трябва да ги снимаме и показваме и участваме на томбола. 10 часа се теглят наградите. Ами не знам. Там има скреч карта или си пишеш името. 10 часа. Ма ние намерихме едната опашка. Това ли е второто? Не, едната беше там на дървото. Още две. Там има един QR код. Не. Чакай, трябва да ги видим. Отиваме на приключения. Шком ли към... Знаете каква схема измислиме за Кристо? Ще му свалим това нещо отзаде на това. Ще покажем първо, че нямаме бело. И ще кажем, искате да го сложим на тебе на Кристо на гърба. Много пелера. И ще сложим долу. Хайде да не. Айде към мърчандайса да го видиме. Искате ли? Мърчандайса! Айде към мърчандайса. Давай напредък, зад ви вакума се пада цялото нещо. Айде, аз съм пътеводител в живота ви.